Базирана в Финландия, Валтра е завоювала доминиращи позиции в скандинавския регион и има водеща репутация в Южна Америка благодарение на индивидуалните решения при машините и високото ниво на сервизно обслужване. Компанията е готова да посрещне новите предизвикателства, свързани с увеличаващото се световно население и нарастващото търсене на храна, чрез предлагането на професионални фермерски машини, които ще са ключов фактор за повишената продуктивност в бъдеще. Валтра е една световна марка, продуктите са на изключително високо качество, ползва се с уважението на абсолютно всички фермери по целия свят, включително и на българските фермери. Това, което наблюдаваме, че марката е добре известна със своята здравина, издръжливост, нисък разход на гориво на двигателите и ред други положителни качества. Валтра винаги е била лидер на пазарите. Няма да открия голяма тайна, като кажа, че Валтра дели първите две места във Франция, например, като пазарен дял. Разбира се, водещ пазарен дял има в Латинска Америка и в повечето европейски страни, особено в северните, в Скандинавия и в Северна Европа, Валтра е на много добре поставена марка и е сред водещите марки на пазара на тези държави. АККО инвестира в нови продукти, подобрява дистрибуцията на машините и навлиза на нови развиващи се пазари. Корпорацията очаква да увеличи продажбите си в Русия, Китай и Африка през следващите няколко години и да завоюва водещи позиции на тези пазари. Източна Европа също стои в фокуса на вниманието на АККО. Очакванията на Гари Колър, старши вице-президент на АККО, са, че Варекс ще станат лидери като пазарно позициониране и в очите на клиентите с отношението си към тях и към техническата поддръжка на машините. Нашата цел, която ние си поставяме, е през 2011 година Валтра да възстанови пазарни позиции в България и за близко бъдеще, близките 3-4 години, да стане една от водещите три марки в страната.